Георги беше задържан незаконосъобразно. Заповедта за полицейско задържане, поредната в системата на МВР, отменена. Тоест, какво се случи? Ние сезираме Калин Стоянов за шпионите от Вагнер и Калин Стоянов ми праща Вагнер да ме арестува. Тъй като те не намират достоинство да си признават грешките, ще платят данъкоплатците още разноски и за следващата инстанция. Нямайте съмнение, че решението ще бъде потвърдено, с което се отменя заповедта. Заявявам категорично, че Калин Стоянов е зависим от Делян Пеевски, че през него ДПС и Делян Пеевски превземат МВР, а сега и ви моля да отразите това наше действие, ще влезем вътре да поискаме среща с Калин Стоянов, докато на върха на МВР стоят корумпирани, компрометирани типове, корумпирани мутри, то злото ще ражда само зло. За да бъде прочистена тази система и за да могат така оцелелите свестни хора вътре да си вършат работата, тези трябва да бъдат отстранени. А Георги Георгиев, лидера на Боец, е тук. Той обяви това свое участие в предаването на Сашо Диков като продължение от вече започнати теми, но все пак да продължим този сюжет. Да. Решението на съда, че по време на протестите срещу отмяната на машинното гласуване арестът ви е незаконен, той е успех за вас и за адвокат Методи Лалов, но в същото това време показва някакъв страхотен неуспех на общата управленска гарнитура, която е с мандата на Продължаваме промяната и Демократична България. Как се случи така, че министъра на вътрешните работи Калин Стоянов е уличен от вас в това, че лично е разпоредил ареста ви? Първо, за много години на целия екип и на зрителите на предаването. Здрава, бойна и успешна да е 2024 година. Боец, реагирахме още в деня, в който беше избран този кабинет с искане за незабавна оставка на Калин Стоянов. Това беше още юни месец миналата година. И още тогава разкрихме както неговата биография в МВР и преки зависимости с Пеевски, така и конкретни дела, по които той е работил и които доказват тези негови зависимости и липса на интегритет. Вие сте го говорили и в това студио. Все още обаче не мога да си обясня и няма обяснение за шеметната кариера на един човек от някакво управление в Приморско до министър на вътрешните работи, който отгоре на всичко ви нарочва за враг. И, то в протест, в който участват лидерите на ПП и ДБ, нали? Просто това е някаква такава бъркотия. Не е бъркотия, това е реалността. Това е кабинета на сглобката. В онзи прословут запис, помниме репликата на Кирил Петков, ние трябва да имаме наше МВР. Те имат тяхно МВР. Ето го, тяхното МВР това прави. Но какво и защо им трябваше това МВР? Тяхно. Видяхме какви избори се случиха. Това бяха най-компрометираните избори в новата история на България. Последните избори, които те организираха. Техния кабинет и тяхното МВР организира. Тяхното МВР риташе в корема онази млада жена, за да не може да ражда. Тяхното МВР приби десетки граждани. Тяхното МВР незаконно арестува мен. Тяхното МВР уби гражданина в Стара Загора. За това ли им трябваше тяхно МВР? За да манипулират и фалшифицират избори и да арестуват, пребиват и убиват граждани. А може би не е тяхно. Може би тъкмо те се примиряват с това, че такова МВР не е и тяхно. Да. Цената на този компромис. Не е компромис. Това е сглобката. Това е договорката. Това е сглобката. Още тогава ние казваме, че това е министър на Пеевски. И пълним лъжите на Кирил Петков и на Христо Иванов и на Атанасов и на всички останали. Половин година те лъжеха гражданите, че освен Габриел, ДПС, ГЕРБ особено, нямат нито един друг министър. Защо така директно го свързвате с Делян Пеевски? Стана нещо, някаква такава черна магия. Делян Пеевски е виновен отново за всичко в държавата. Отговорен за всичко. Човек, който е с много така съмнителни качества и професионални, и човешки, и морални, изведнъж се превръща в такъв ключов фактор в държавата. Кое е чудовището, както написа една наша колега
което бута този човек напред. И вие казвате, че министър на вътрешните работи е негов. Делян Пеевски прави също, което е правил винаги. Борисов прави също, което е правил винаги. Но сега отговорността е на ППДБ. Те са вече съучастници на Пеевски и на Борисов в техните схеми. Борисов и Пеевски превземаха властта и всички държавни институции чрез своите назначения, чрез които контролираха неудобните, ползаха и като бухалки, в същото време си осигуряваха щит за извършените от тях грабежи, престъпления, източвания, злоупотребия и корупция. Сега се случва същото. Но ППДБ легитимираха официално властта на тези хора вече. Ако преди си задавахме въпроса кой предложи еди кой си, кой назначи еди кой си, сега те, вместо да разградат модела ГЕРБ Пеевски, те го вградиха в себе си, те го вписаха в Конституцията. ППДБ вписаха в Конституцията, че прокуратурата официално е под властта и контрола на ГЕРБ и ДПС, давайки 60% партийна квота на съвета в прокуратурата. Те го официализираха. Те го вградиха в Конституцията дори. Затова те сега носят отговорност. Защо казваме, че Калин Стоянов е подвластен и зависим от Пеевски? Аз мога да кажа последните преки индикации. Моят арест се случи след като на протеста на боец пред ЦИК, когато да, дойдоха и Кирил Петков, и Христо Иванов, и Мирчев, цялото си лицемерие си правят пиар на гърба на гражданите. Ние направихме акция пред централата на ДПС. Срещу отмяната на машинното гласуване беше. Точно така. И с искане да бъде възстановено. Направихме акция пред централата на ДПС и наши източници в СДВР ме информираха, че след това е последвала заповед, пряка заповед по телефона. На разговора на Калин Стоянов е присъствал един от заместник директорите на дирекция в МВР. Пряка заповед по телефона от Пеевски към Калин Стоянов, аз да бъда задържан, този да бъде ударен незабавно. Следва министерско разпореждане. Отново полицаи, ръководители в СДВР ми съобщиха и ме информираха, защото аз ги попитах, кой разпореди моята заповед? Моят арест? Кой издаде тази заповед? Жоро, твоето задържане беше по пряка министерска заповед. Пряко министерско разпореждане. Тоест, Калин Стоянов изпълни заповедта на Пеевски. Още тогава казахме, че този арест е незаконен. Ма сега го постановява съдът. Точно така. Което вече, нали, изисква много ясен отговор от страна на министъра. И на неговите патрони. И на премиера. Сега въпросът е кой носи отговорността. Защото за случая Стара Загора, например, нали, Калин Стоянов отново избяга от отговорност. От отговорност избяга и областният директор Лазар Христов, протеже на Калин Стоянов и на Пеевски, който се оправдава, че в този ден бил отпуск. Но боец имаме потвърдена информация, че той е присъствал физически там. Той е бил на мястото. Къде там? На мястото на убийството. Когато 5 души са скачали върху този човек. Той е бил там и издавал разпореждания на полицаите, на вещите лица. Сигурен ли сте в това, което убеден съм в това нещо. Потвърдено ни от два източника. Потвърдено от полицейски служител, който е бил там. Той е бил там на място. Калин Стоянов е излъгал Денков, че е бил в чужбина, че е бил не знам къде и е бил в отпуск. Но само да довърша. Калин Стоянов и Денков. Денков му поиска оставката. На следващия ден Борисов и Пеевски защитиха Калин Стоянов. Пеевски и Борисов го защитиха. Изведнъж Кирил Христо и всички останали, които също му искаха оставката, се дръпнаха назад. Добре, ма дори имаме допълнение от завчера. Да. Генералчето Атанас Атанасов казва по повод и по адрес на Калин Стоянов, щом има грешка, има и прошка. Да, да. И това е свързано с всички доказани прегрешения на този министър, с полицейско насилие, с протестите по повод на БФС. Да, законни арести, включително и последното убийство. Как си обяснявате пък това? Аз за това попитах публично с какво право той прощава. И как прощава за чужда болка, как прощава за чужди грехове, как прощава за чужда кръв. Та той попита ли това момиче, което го ритаха в стомаха, за да няма деца, дали то прощава? Той попита ли тези десетки граждани, които бяха пребити, на които им бяха счупени ръцете, главите и краката, дали те прощават? Той попита ли мен и моите близки, дали аз прощавам, дали ние прощаваме? Как така ти даваш? И кой си ти? От чие име? С каква отговорност? Ти прощаваш. И какво прощаваш? И това е лъжа. Те не прощават нищо. Слугата не може да прости на господарите си. Господарите прощават на слугите си. Пеевски им прости на тях.
това, че поискаха за момент оставката на Кристоров и те сега се надпреварват да се подлагат на Пеевски, защото Атанасов иска да стане председател. Е, това ли е цената? Това е цената. Щях да ви това е. Този човек, примерно, преди говорим конкретно за Атанасов, макар че той е най-нищоната част от цялата тази система, то се продаде за един пост. Другите се продадоха за много по-сериозни неща, но да завърша картината. Калин Стоянов издава незаконно разпореждане за незаконен арест. В същото време вчера огласихме документи, аз ще покажа само на страница, на която няма лични данни, ще скрия грифа за секретност. Това е част, на коя камера не знам да го покажа. Това Той е на част, мене го покажи. Така, това е част от преписката по моето незаконно подслушване в ДАТО и в МВР. Преписка, по която боец заведохме. Между кога и кога? Така, вътре в системата, по която са случители СРС-тата по мен, по разработката срещу мен. Вътре в този документ е посочено поименно, че един от оперативните, които са работили по моето незаконно послушване, се казва Стоян Темелакиев. Тоест, това беше заместника, който беше уволнен. И след това назначен от Калин Стоянов за шеф на неговия кабинет, т.е. министъра издава разпореждане за незаконен арест, а шефа на кабинета му пък извършва незаконно подслушване. Тези двамата стоят на върха на системата в момента. И понеже предишния ви разговор, вие зададохте няколко пъти въпроса. Откъде да се почне? Как да се започне тази реформа? Ето аз давам отговора. Тя започва от върха, докато на върха на тази система стоят компрометирани и зависими хора, тя не може да бъде променена без значение какво законодателство ще се приема. Оттам се почва и когато на върха се сложи един човек с интегритет и независим, то той първо ще предложи нужните промени. Кой да го сложи? Ами ето го въпроса. Господин Георгиев. Кой да го сложи? Пеевски Борисов. За съжаление, тази сглобка... Прогласата, както каза Иван Анчев, вече много надълбоко е стигнала. Поправима ли е цялата история? Разбира се, че и тук призовавам всички граждани просто да не губят вярата си. Да не губят своята вяра, да повярват себе си като граждани и на гражданския фронт ще се водят и ще бъдат спечелени тези битки. Вчера внесохме един сигнал за корупция вътре в системата на МВР. И това беше един от аргументите ни да поискаме среща с Калин Стоянов. Но той отказа, там вашите колеги станаха свидетели. Той се скри, отказа да приеме сигнал за корупция вътре в системата. Вътре в системата на МВР, в която не случайно участва, т.е. пряко свързана с областта дирекция на МВР Стара Загора и нейният директор Лазар Христов. Източване на средства по норвежкия финансов механизъм. Вие сте последите на такава корупционна афера. Така, да. Той информация има и в сайта за истината, и в материалите на боец. Брутална схема и в същото време говорим за Шенген. Та нашите партньори гледат всичко това под лупа. Нашите партньори се питат сега, как така една лична карта излиза в чужбина и се връща без човека да го няма. Нали, какво беше вие там? Вие имате предвиция. Последният гръмогласен скандал с сина на покойния... Синджира се идва, ако зата няма, имаше един лап. Министър на финансите. Да. Стоян Александров. Точно така. А така, Петър Александров. Точно. И неговият съучастник. Съучастник в това брутално убийство. Личната карта излиза в чужбина, без човека да е там и то в държава, която е извън Шенген. За какъв контрол на българската граница ние говорим? Не просто митници пробити, целите системи са пробити. Ето ги сигналите на боец срещу руския шпионаж и Вагнер. Нищо не се случва, както казах. Онзи полицай, за който вие тук говорихте директно. Да. Но онзи полицай две седмици беше пазен точно от Калин Стоянов. Аз го информирах лично. Тогава, когато установихме тези данни, включително и заплахите срещу министър Тагарев, аз му се обадих. Пратих му и съобщение и му казах: Калине, остави нашите отношения. Тук имаш пряка заплаха срещу твой колега. Ти стоиш до Тагарев, там на масата на Министерски съвет. Завете мерки, предупреди го, нека той да вземе мерки, ако ти не можеш. Нищо такова не се случи. Чак когато направих среща с Денков, представихме му материалите и той публично на Министерски съвет поиска след две седмици натиск от боец разследване, този вече уволнен от МВР. Той е един от хиляди, аз съм убеден. Но как да стане промяната и как да бъдат изчистени, като върха, на върха стои техният пазител? Добре, но тогава вие се борите с някакви вятърни мелници. А не, ето не, сега не. Поставихте въпроса за опасността от вписването в Конституцията на възможността за двойно гражданство. Така, връщаме се към тази тема, която беше заявена като продължение. Тя е очевидно свързана с този тип... верижни действия, верижни реакции, които засягат всяка система,
на сигурността в България, за да, което вие заговорихте. И които оформят една наистина тежка запаха за националната сигурност на страната. Този случай няма да го преразказвам в детали. С две изречения само за зрителите. На среща на парламентарната група на ППДБ им се казва, че трябва да приемат предложението на Пеевски. И това е неговото условие, за да подкрепи той и ДПС съдебната реформа. Предложението за двойното гражданство в този вид, в който беше гласувано. Имаме ли свидетели на това? Ами свидетели са, по нашата информация, 49 присъстващи депутати. Само че откакто огласихме тази информация, ето Евроком, Биволбърд споделиха и още един-два сайта. Нито една медия. Нито една медия не се поинтересува, не подхвана тази тема, тези 49 човека или колко да са, да ги потърсят един по един и да ги попитат, бе, вярно ли това? Или не е вярно ли? Какво се случва там? Като директно им се казва, че или подкрепяте това, както беше на времето, или подкрепяте, или Пеевски няма, което значи правителството пада. Нали, помняме тази реплика от 13-та година. Тогава или избирате Пеевски, или правителството пада. За шеф на ДАНС, или правителството пада. А сега или ще слушаме Пеевски, или правителството пада, но тук още един момент има. Следват вътре спорове, разговори, мнозинството от депутатите не са съгласни. Остри изказвания, аз посочих там от Белобрадова и от други, които директно им се казва на депутатите, ако вие не сте съгласни да изпълнявате каквото ви се каже, то ще си заминавайте, ще ви изхвърлим, пък на ваше място чакат по 10 други, които ще слушат, ще гласуват и ще изпълняват всичко, което им казваме. Ако не изпълним условието на Пеевски, нали, то няма съдебна реформа. Първо ми кажете, защо да се повтаря същата схема като тази от 2013-та? Този тип изнудване, този тип рекет, това въвличане дори на парламентарна група с етикета промяна в подобен, как да кажа, вече аз не знам, статукво, не ами рогато статукво. Защо? Защо тая схема работи? Защото това са слаби хора. Хората, които се наемат с промяната и с... Не са слаби хора. Реформ... Това означава, не, че схемата са... е по-силна от тях. Ами да, затова защо са слаби. Затова са слаби. Зависими. Сега последното разследване на Бърт от вчера с имотите на промяната, с имотите, с фирмите на Цветан Василев. Тама върна там в апартамент. На Асен Василев. Точно така. Министър на финансите. Министър на финансите. Това ме върна към Цветан Цветанов. Нали, този, ето сега се завъртях, магъл се ния кръг, пак се връща обратно. Слаби, зависими хора, което дава възможност на статуквото да им намери слабите точки и да ги постави под контрол. Ето това е отговор. Отново липса на интегритет. Но защо така? Отново липса на интегритет. Предупреждавате толкова остро за двойното гражданство, при положение, че и в момента чужди граждани на Европейския съюз граждани могат да се кандидатират за общински съветници, ако са живели определено количество време в държавата. Да. И боец, считаме, че една такава норма, включително и за депутати, включително и в изпълнителната власт, е логична и нормална. Тоест, ако си български гражданин по рождение, имаш придобито вторично чуждо гражданство на държава, член на Европейския съюз, то според нас е логично, нормално и допустимо да може да се кандидатираш и за депутат в българския парламент, и в Европейския парламент, включително и си част от изпълнителната власт. Но формулировката на Пеевски не съдържа това. Не съдържа. Формулировката на Пеевски, която той налага и която те гласуват, в крайна сметка, е вписана в решението на Народното събрание, всякакво двойно гражданство. И тук схемата, която ние задълбавайки, почвайки едно разследване, установяваме, че първо целта и задачата пред ДПС на едни следващи избори да бъде втора политическа сила, което да даде възможност за легитимна заявка и участие вече официално на ДПС във властта, като се предполага, че това ще бъде една официална коалиция между ГЕРБ и ДПС, което пък ще е основание на Пеевски за пряка претенция за отмяната на санкциите по закона Магницки за него. От друга страна ще закрепи Борисов и ще му осигури щит пък за срещу влизането неговото в закона Магницки. Това с двойното гражданство. Единственият начин ДПС да стане втора политическа сила, това е ако мобилизира своя резерв с гласоподаватели в Турция. Техният десетилетен опит показва, че дори и с подкрепата на Ердоган, та има един лимит, който те не могат да надскочат. И анализа показва, че ако бъдат кандидатирани лидери на местни общности
турци, които си живеят там, лидерите на техните общности, то това може да мобилизира един потенциал до над 150 000 гласа. Допълнително от тези, които са имали до момента. И точно това е схемата на Пеевски, схемата на ДПС. Но това са хора, които могат да членуват в най-различни ислямистки организации. Това са хора, които могат, и аз съм убеден, те ще бъдат свързани с турските тайни служби, а предвид контактите на Ердоган с Путин, вероятно ще бъдат свързани с руските тайни служби. Може ли да се разчита, че Конституционният съд в сегашния си и бъдещия си състав може да попречи на такъв тип сценарий да бъдат закрепостени конституционно, като се има предвид, ето новината от днес, че Десислава Атанасова, юристката от Дулово, мегафонът на ГЕРБ с острия глас, е шефката на комисията, на парламентарна група. Да, и шефката на комисията КТБ. Шефката на комисията КТБ, която оправда грабежа на КТБ. Тоест изцяло зависима така фигура от Бойко Борисов и от компания. С висша юридическа мисъл. С висша юридическа мисъл, а е подкрепена и от ППДБ за конституционен съдия. Как тогава такива опасни, заредени с заплахи за националната сигурност, предложения за конституционни промени могат да бъдат неутрализирани? Моят отговор може да бъде само един. Реакцията, съпротивата може да бъде само на площадите. Докато там е братинято, вътре в Конституционния съд и подобни, не може да очакваме реална видяха, защита. Че площадите също могат да се окажат употребени. Разбира енергията се. Може разбира да бъде излъгана. Както се случва. Както се случва. Излъгана, изкривена, ограбена. И тогава така. Ние се въртим в този магиосен кръг. Тогава ние имаме нашият граждански боен опит и аз искрено се надявам, че гражданите няма да повтаряме едни и същи грешки. Тоест на база на този опит и от дистанция на времето няма да позволим да бъдем излъгани отново. И боец прави всичко по силите си отново и да връщаме вярата на гражданите, давайки нашият личен пример и да засилваме съпротивата в защита на националните интереси и на каузите, които устояхме през всичките тези години. Сега ние питаме, къде е борбата с корупцията? Къде е борбата срещу мафията? Нали, когато преди изборите се заявяваха големите цели, никой не ни каза, че голямата цел ще бъде да сменим 3 март, 24 май. Не казвам дали е добро или лошо, това съвсем други неща се говори. Е, това отпадна сега. Да, а сега виждаме, че голямата битка е Деси Атанасова да стане конституционен съдия. Само, че тук допълва един елемент, Борисов се похвали, че тя е номинирана, сега издигната с подписите на Кирил Петков, на Христо Иванов. Това е ужасяващото. Борисов нека се издига, който си иска. Само, че тяхната подкрепа легитимира сега превземането и до превземането на всички органи. И задаваме един последен въпрос по тази тема. Добре, всички говорехте за тези регулатори, за механизмите, за прозрачност, за публичност. Ами аз искам да чуя какви бяха критериите, по които беше избран кандидата на ППДБ. Аз не го познавам този човек и аз не знам и не мога съдията да кажа. Съдията от Конституционния съд. По какви критерии? Кой го предложи? Ето пак се връщаме. Кой го предложи този? Колко кандидата имахте и измежду колко той беше избран? Как? По какви критерии? По какви качества? Вие го избрахте. Нали това трябваше да бъде водещото? Предложете 5. Дайте възможности на гражданското общество да номинира. И нека да има един публичен дебат. Нека тези хора да обиколат медиите. Да им бъдат зададени всички въпроси. Да видим ние техният интегритет. Да го видите и вие, да го прецените и тогава да бъде избран. Той беше избран така, както беше избран и Деси Атанасова. Някой го посочи и каза, той ще бъде. Още не и за съжаление. Избран. Те са селектирани. Не. След като Пеевски и Борисов са си сложили подписите, Борисов го изтъкна изрично, значи те вече са избрани. И със съжаление проблемът този човек, че... дори качествен, начина по който го издигат, вече има един компрометиращ елемент. Проблемът е, че обществото спря да задава въпроса кой в целия му мащаб. Ето ние го задавам. Дано, по същия начин и за следващите регулатори, за ВСС, за инспектората. Как, по какви критерии? Как ще бъдат предложени? Кой ще ги предлага? И тук, може би сме в края на нашия разговор, искам да обявя, че боец ще издигнем кандидатурата на адвокат Методи Лалов за член на Висшият съдебен съвет.
ще издигнем като гражданска кандидатура, ще я предложим на всички политически сили в парламента, като реда, макар такава процедура да няма, но имаме това право по Конституция. За тези, които не го познават, ако има такива български граждани и политици, ще представим неговият интегритет, неговата професионална юридическа биография и очакваме техните реакции. За да може през цялото това време, докато дойде избора, ами всичките въпроси към него. Ние ще дадем пример как се прави. Разбрах. А Методи Лалов ще бъде кандидатурата на гражданско сдружение Боец за Висшия съдебен съвет. Напомням само, че Методи Лалов беше шеф на Софийския районен съд и подаде оставка в знак на несъгласие с начина, по който бива превземана съдебната система. Продължаваме нататък. Многоточията валят, така да се каже. Честно казано, с Люба Колезич остава да видите. Започва видимата част от пазарлъците около премиерската ротация. Невидимо обаче остава ролята на третия и неназован политически партньор – партията на Ахмед Доган. Удачно ли е обаче да я наричаме така, ако се вгледаме внимателно зад публичните фойерверки и новите роли в партията Балансьор на прехода? Говори един от познавачите на тези процеси – журналистът Стойко Стоянов, главен редактор на Фактор БГ. Денят, в който България спря да пита кой – уморена или упоена? В студиото влиза Димитър Ганев, авторът от изданието Клуб Z, който повдигна детайлно въпроси доколко е адекватна процедурата по Магнитски в България. Пример за това е избеленият Пеевски, преструктурирал в 90-та минута не само собствените си активи, но и медийната погача в България. Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите по Евроком.